Мечтатиме да бъда овчар и дизайнер, да водя овчете по концертите на Пайнер, да пея на сцена в село Каменар, да пия в кръчмата със селския пазар. Искам с Кондил да запиша дует, но той е заед, циганин проклет. Искам да издам много албуми, да използвам само маркови парфюми. Да имам плакати пред всяка туалет, на парите си да не мога да сметна. Искам да се возя в черни лимузини, да обикалям скъпи магазини. Да имам имидж на звезда надута, на колене да ми искат интервюта. Да ме гонят тълпи папараци, фолкманяци и всякакви диваци. Да полудяват по моите клипове, да надават за насраните ми клипове. Да стават песните ми хитове, да се говорят за мене митове. Да ми се радват пияните студенти, да имам само щастливи моменти. Пресата да щипе за мене комплименти, а публиката аплодисменти. Мечтая да съм гост на Драго Чая, с простатията си да го умая. Писна ми да мисля и да мечтая, отивам да играя отново в чапая. Yeah.